Коста хора, аз съм Крипър си и днес ще играем на Майнкрафт Ultra Survival. Не знам, че си мислите, че копираме от Кридел, обаче вижте ми новия скин. Аз съм си го правил. Аз единствено съм си го правил. И ето по. Удари майте. Удари ма. Така. Ти взимай дърво, аз ще убивам крави и овце. Защото малко ще е скучно хората гледат само такова. Да. Така бъкано с крави и прасе, свинета. Мале, човек не иска като си игра на компа на Майнкрафт и... Мале, имах два стака и половина с пържоли на прасета, човек. И половин стак на овце пържолите. И какво стана? Изпекох само 13, защото първото нямаше ми стигне. О, 3 пържоли. Мисля, че максимума е да дават пържолите, кравите са 3 или 4. А пък на прасета са 3. Да, това е много гадно, нали? Ма изобщо не ми лагва, че... Да, ма, якото това. Къде бе? Сега идвам само да убия тази крава и това прасе. Човек, имам една вълна само, това е абсолютно гадно. Басила бе! Под майната. Това само бяга, не мога го убия. Е така, 4 пържолки. Обаче скъперната крава даде ми една пържолка. Овце! Какво? Кое? Ма ти не се чуваш, бе. Ела тук да си го зареждаш. Ела тук има... Нали има празни, бе? Овце добро. Чай, че едва го зареждам, човек. Знам, че снимам само докато се зарежда, ама... Седнал съм на столче, да знаете. Да, така, събрах 3 вълни, човек. Когато стане ден, аз трябва да изляза от сървъра и ти да се наспиш. Нощ, когато стане нощ. Я ти... защо? Кой му удари? Не съм аз ще да... Седеш ли малко дървета? Аз сега ти правя кирка споко. Добре, аз тук ще гледам, какво да гледам. Ела тук, ето тук, ела. Чай да вземам саплинги. Добре, ела първо да вземеш тук. What? Да виж тук. Крафтинг тейбъл. От колко време не бях виждал това. Контролите на таблети и телефони. Ми дай само 4 дървенца. Служи чест. Факт, чакай тук. Служи чест. Ти 16. 13 са. Добре. Ти кирка слагаме в честа. Пръчки и някакъв бутон, дет не знам защо. Взели ли кирката? Не, нямам кирка. Тук в честа е. Взимам пръчките, чули. Добре. 2 или колко да взема? Всичките ли? Всичките 4. Ма за какво си направил бутон, само хабише на давай, без да искам. Добре. Няма проблеми. Чакай, да ти направи ли една кирка? Меч искаш ли да ти направя? Не. Аз си направих 2. Аз ще го дам сега. Аз ще такова камък. Не ми сърди, имаш такова камък. Взимай камък, бе, за който се сърди. Ще ти взема само камък тук. Трябва ми още едно. Виж ли тук за малко да се стоим? Да, е тук. Това да го запълним. Ние останах само с едно дърво. Тук, виж, брат, гледай, намерил съм място, където има много дървета. Да, той е неговия сървър, така че няма може да си имаме толкова много. И аз и без това направих клип. Човек, моля махна честа за малко и крафтинг тейбъл, да ги сложа и тук по-напред, защото...
Мале, за колко се къса скербута? То ги го изхвърли или нещо го направи. Няма го изхвърля, може да не потрябва. Ти сега хъбиш дърво и така. Всяко дърво е ценно за нас. Да, прав си, наистина. Буп. Ако ме питаш защо купа толкова... Къде е крафтинг тейбъл, бе? В тебе? Не. В мен. Сложи го тук до честа. Ето тук, където е леглото. Имаш ли 2 дървенца? Сложи само 2. Нямам 2. Точно. Имам само камък. Добре, аз ще сека дърво. Тъпо. Трябва ни кол и то доста кол. Еми копай, аз ще сека дърво, защото ми трябва много. Цеци! Да. Не копай това тук. Не копай това. Защото няма после как да излея. Че тук съм. Вау, вече от 6 минути снимам. Не знам кога мина време. Много бързо. Или Абдойт ми прави тук номера. Аз пак Абдойт му писам. Аз пък тук искам да направя стак дърво. Виж, Цеци. Тук мога и това да го продължа. Добре, продължай, какво си искаш. Прави, какво си искаш. Само трябва да направим стак, нали? Трябва тези саплинги ще ги сложа, ако това пещерата има да пораснат много дървета. Такова означава да посадим дървета. What? Аре, баси! Не можах да го изчупя. Плюнка живот. Аз да ти дам ли ще дам? Една камена ще дам. Не, аз ще направя. Чакай малко. Брат, наистина, вече къде си? Плюнка живот. Чакай малко, стой си там. Стой си. Имам 53 камъглъца. Заповядай. Аз имам още. Кирки? Не. Оле, че тук. Трябва да сложим тук да го направя. Също. Аз моята почти не съм я използвала. Само да си изкопая камък. Защото да си направя на каменна кирка. Колко камък имаш? Почти стак. Почти стак, да. Още 3 дървенца ще направя точно стак. Стак дърво. Тя че ми пада дървото. What? Къде ми чуи дърво? Кога? Хора, ако се чуете къде сме и се чуят, у нас сме. Да. Цеци, ще трябва да направиш дърво, което ще направи кол. Вече имаме стак и 9. Добре. Ще направя кол само да изсека това. Имаме си стак и 13. Мале, става нощ. Какво си направя? Аз ще оградя нещата, пък... Значи, почти направих 2 стака. Излез. Да, и сега само да се пребера към къщите. И хора, ще излезе от тук, да може да се... Сега заспивай. Чакай, значи, трябва да стане нощ. Значи пак влез. Тук стане нощ. Тук стане нощ. Лагва ми. Печка ще напасне. Лагва давай, излизай. Лагва ми като гъс. Излизай. Давай, излизай, да. Махнах се, че пише лед. И пак заспивай. Така. И сега заспива и излиза. Хора, сега аз ще направя, нали, къщата, не? Как? Съжалявам, че сме в старата версия, просто... Не можехме да се включим в най-новата и да. Да, като натиснахме да се включим в сървъра и то не можа. И ми бъгва като гъс, ми бъгва ми. Лад, човек, виж? Какво? Виж? Чакай малко. Излез и влез. Влизам. И се върна, когато проблемите са оправили. Ето, оправи се. Аз им
почти 2 стака, отивам да взимам. Опа, сори. Какво не ме... Ау! Сори. Нищо. Пръст. Да, пръст. По-високо ли Чек, тук трябва да... трябва да го направиш, да не стърчи така леглото. Ей Брат. така. Цеци, излизай бързо! Що бе? Излизай просто, ще те запуша, излизай. Как? Не бе, не дай да запуша. Добре, запушвай. Бум. Не, бе, аз с камък ще го запуша, бе. Не и така става, да. Оставяй само ето тук, това е. Ти го прави. Ето така. Готово. Имам 40 дърво. Ще стигна. Само да попитам тук къде има нормално дърво. Никъде. Трябва ми скелети и не трябва 6. Оп. Хванати са свини мазни. Свиня мазна. Свиня блоци. Цеци наближава своята жертва. В момента е зад газа и напада! И ми дава една пържола. Защото е тъпа свиня. По-тъпа от тъпите свини. Още едно нормално дърво. Трябва точно 2 стака. Точно 2 стака. Така ли? Така ми. Баси малкото дърво. Колко вече имам 26. Само 6 дръвенца. Ма преработени? Нормално. Не. О, да правиш стак от тия, пич. Да, трябват ми 32 за 2 стака. Ще ги направим. Знам. Щом аз направих 36. Още едно ще стана 2. Аз много се кефа на моя скин. Аз съм си го правил лично. Мой си е скина. И аз му помогнах до някъде. Да, той ми казваше почти какво да правя. Вау! Само виж тук колко нормално яко дърво има. Мале, човек, трябва да дойдеш, ела. Не, аз тук правя къща. Аз съм зад теб. Юху! Сори, пич, трябва. Добре. Ай, чао.